Получих. Получих нервен сривър, то казвам ти сериозно, това беше най-големия читър. Тя в Acid, в Acid са читъри? Не, в Acid си някакви нормални играчи, които просто виждат през стената и те разбиват. Но тези, тези буклуци, по-скоро аз само на един му бях набрал, защото печалата винаги като му лафах, той винаги ходеше. И никога не го виждах откъде ще дойде. Винаги го чувах откъде идва и никога не го виждах откъде идва. Е, това не мога, аз не мога да повярвам как е възможно да го чувам. Аз го чувам, следа го през стената, го следя, разбираш, аз го гледам през стената, как си насочвам меника в главата ми, бе, брат. Аз не мога да повярвам какъв хакер беше то. То беше най-явния. Не знам как изобщо издържах да не щупя монитора на две. Мислех да го фани да му направя гръбнак от рушаш, брато. До такава степен ме вбеси това копанеце мръсно, малко гадно. Шибания Букук имаше една единствена игра, която беше Лего. Разбираш ли, той имаше Лего като игра и CS. На CS имаше 70 часа, а на Лего имаше 2000 часа, брато. Аз не мога да повярвам как е възможно, брато. Как е възможно? Трябва... Аз ще му запазя профил, аз то... Не. Секунда. Сега си гледам в CS, брато, отварям му на шибания профил, сега веднага ти го пращам. Веднага ти го пращам. Е, Саша Мава Май, аз ти казвам, братле, най-явния, най-явния, брато, най-явния, аз не знам, аз съм откачил, братле, на мен ми е, в момента ми е, трепери ми сърцето даже. Не мога му намеря профила, VacFly се пише, Vac, слушай му името, Vac.fly, сега ще го намеря, Vac.fly. Спомня си педараската му мутра, брато, беше сло, ето го, копалето мръсно, давам ти го профила, веднага ти давам профила и го спукай от репорти. Спукай го от репорти. Да. Секунда. Аз не мога да повярвам, брато, ето го. Ето това беше лайното. Ето това беше лайното, братле, което ме унищожи, разбираш, той унищожи ми нервната система и психиката ми унищожи, брато. Аз не мога да повярвам. Що за лайнар трябва си, брато, да играеш? Няма 2000 часа. Абе, какви... Не, той е... Как ти, че са 70 часа? Какви 2000 часа? 2000 часа на Лего. Приятеля му, еми, погледни Троф. Кой играе Троф? Каква е тази игра Троф? Ти лутай си, погледни как изглежда тази игра. Ама няма 2000 часа, бе. Не знам колко часа има, брато, ама има някакви часове там. Сесен, виша. Погледни каква е играта. Ти виж играта каква е, брат. Той и един час има на Тегран, той не може да ми излиза на стрелба така. Това е Лего Майнкрафт. Погледни снимки от играта, брат. Аз се натоварам. Не, отивам до Германия, аз ще маял майката на то. Ще го отрепам, ще го препарирам, казвам ти. Откачих, просто не мога да повярвам. Не. Това не ми се е случвало на мен никога, братле. Пише, че има една игра и в същото време има 12 игри. Сес. Троф и Life is Strange, брат. Кажи, каква е тази игра? Кой ги играе тия игри изобщо по един час? Кой е този, който ги играе тези неща? Погледни му игрите, братле, и той ми кажи, че цъка FPS игри. Само виж играта как изглежда, братле. Някаква рисунка, братле. И той трябва да намери драсканиците по рисунката, разбираш ли? Това игра ли? И се казва, живота е странен, брато. И дават снимки на някакви художествени творби, брато, в реалния живот на някаква кура, където трябва да откриеш разликите от живота, от реалния живот снимката и от картината. И той играе тия игри, брато. И тая игра изисква... Тая игра изисква примерно i1 процесор и видеокарта 0,5 гигабайта и видеокарта, why not, CS видеокарта, как е на телевизора, тоя стария ми телевизор на тия Panasonic, където бяха огромните панасоници от едно време, къде тежеше колкото леглото ми. Е такъв телевизор, братле, видеокартата от там и дисплея му е такъв. Е такива игри играе пичагата и се нажлия в CS и има 10 милиарда FPS и 10 0 пинг. 10 милиарда демидж му прави всяко едно оръжие в крака като ме хитне, с което идея, приемо Глока, братле, Глока ми инстахет ми беше сес, той нямаше различно от бие ме в крака, приемо с Глока, ме удря в крака и аз умирам, някакви е такива. Мята, ама не е просто най-професионалните поп флаш. Ти си мислиш, че скрими има поп флаш и излиза и убива пет.
Не, ти трябваше да виж на тоя печата по-флаш. Аз не виждах по-флаша, разбираш, аз не виждах изобщо, не се чува. Дори като цъкне това да махне мембраната на флаша, братле, не се чува това. И да чуеш, примерно, че мята нещо, брато. Нямаше такова нещо, примерно. Само чуеш... Това се са от флаша, братле, където ти е бяло на екрана. Само това го чуваш, братле. Това пищенето и изведнъж само чуваш... Не знаеш като те убият как се чува дун. Е така се е някаква тъпотия, братле, се едно съм изиграл на шах топа. Е така се чува, брато, се едно игра с топа на шах. Тун! Се и инста глава, с което и да е оръжие, няма значение, UMP, ГОК, револвер, АВП, скаут, а с скаута, това беше ония печата, където имам влагбан с скаут, ония печата, той... Скаут тренинг. Моля? Скаут тренинг. Същия. Да, той не трябва да има влагбан печалата, той е гавен пред тоя. Тоя, брато. Тока е, тя всичките, които имат влагбан за чит, за спинбот, за какво се сетиш, брато, те всичките са габен сравнение с този. Това беше най-явното копеле на целия свят. Не разбираш ли? То пичагата... Не мога да повярвам, че то скаут тренинг е създателя на ВАК системата в Steam, а той пичагата ВАКфлай, ВАК.флай е брокера на ВАК системата, разбираш ли? Той просто, той чуфа системата. За него няма античит, няма такива неща. Той минава през всичките античитове, през всичките защити, абсолютно всяко едно нещо. Ти няма как да си със 70 часа, брато, и да не си банат. Няма как, не е възможно просто. Никакъв шанс. Аз си го представям, ако влезе в компетка, примерно, той беше 8-ми ранг. Се, той едва ли има повече от една-две победи в реалния свят на матчмейкинг. Има една победа, примерно един изигран матч. И ама на 100% статът му е бил над 3000 кила за първи халф. И 100% статът му е примерно 400 точки, нали? 15 MVP-та и пичагата е 3000 от 0. Ама на 100%. Просто не съм сигурен, а е са си вада ножа, е са вада ножа и си режа хуя, ако не е така, разбираш? Това е... Той дори не е силен, той е явен, той скача Бъни Хоп, примерно, той имаше и скрипт за Бъни Хоп, а скача примерно Бъни Хоп туф-туф 2-3 пъти, примерно, аз го чувам, брато. Чувам го пред мене и чакам да излезне и изведнъж той е зад мене с ножа, братле. Изведнъж той ме прескача, разбираш, и той от на майка си путката скача, брат, той ме прескача и е зад мене с ножа и ме... Той колеше всичките, разбираш, той всичките колеше, той не играеше дори и с оръжията, той просто отиваше, е така, тропа си, ти го чуваш, че си тропа и го чакаш да излезне пред тебе, а той е зад тебе, се преси си как е тропа, братле, той не тропа, той е бог. Той е бог на тайминга, бог на хакинга. Аз съм сигурен, че той е админ в IMWare, там моя сайта за читовете. Ама на 100% е създателя даже на шибания сайт. Всичките читове, които могат да съществуват, той си ги имаше едновременно. Наведнъж ги положи. Той дали вижда на мапа? Аз не го питах дали е виждал мапа, аз дори не му писах. Защото ако му пише, това означава да бия тупаници на клавиатурата. Клавиатурата не го е заслужила това нещо. Такова отношение не е заслужила шибаната клавиатура, но този шибаняк, ако го видя, ще му бия тупаници. И всичките пъти, това където си чупих монитора, това където си чупа клавиатури, мишки. Помниш ли, когато фанах мишката за кабелите, когато играхме с един читър и фанах мишката за кабел и аз чупих в стената? Еми, аз ще го изкарам на то, само да го видиш, ти си го изкарам на него, тия тупеници, всичките неща, които съм си чупил заради някакви хакери, си го изкарам на тоя букул, само да го видя. Моля се на Господ, чай да се прекръсти три пъти, дано Господ ме срещне с шибания букук, да го фан и да го убия. Аз ще го убия то. Ще го излежа в шибания затвор, ще го лежа, отивам в Германия, намирам го тук по IP-та, MyP-та, ще намеря хора, мрежи и така нататък, всичко ще намеря. Ще им плата колкото трябва, само ще го намерят тъпото копеле и ще го съсипя, разбираш? Ще му съсипя живота. Една седмица ще седи в мазето кървав, облямва в кръв и ще пика върху раните му и ще му мятна сол е така. И ще го къпя, брато, с сол, разбираш? И с солена вода ще го къпи. Ще му еба майката. Ще го разбия, разбираш? И след това ще му прережа шибаното гърло. Ще...
Не, аз ти кам. Даже ще го накараме така да седи зад вратата и ще го стрелям през вратата. Да види какво е лайфхак, ще му еба майка. Ще взема АК-бра, той ще купа АК в Германия, контрабанда на оръжие ще направя. И ще купя автомат и ще го застреля през стената, ще му еба майката гана, ще има нещастен букулкът. Не го виждам, разбираш ли? Ще го накараме така. Да, ще го накарам да седи и да лаква, брато. Реално ще го карам да лаква. И аз ще издем и ще скачам така, брато, с нож и ще отида зад него и ще го колям в бъбреците. Ще му еба пичката вена, ще има букулк, ще му прережа гръбнак. Ще му срежа всичките вени. Аз ти казвам, то погледам само как и гледам снимката. Е, ще откача такава. Много се нервирам, брат. Аз полудях, разбираш. Аз не мога да повярвам какво ми се случи току-що. Просто има 16, а той има 16 приятеля. Чакай само да обявя с приятелите, това си едно приятел като му първия. И отивам я, убивам я от секс тази курашивана. От Германия, Чарли Чаплин се пише приятелката му и е пълен буклук. Ама пълен буклук е приятелката му. Тя най-мощният буклук, разбираш, и тя не е буклук, буклук като буклуците, тя е курва! Курва, разбираш, тя е курва! Най-лошия буклук, най-лошото нещо, което се е случило на човечеството, тя е олицетворение на проституцията в България, в света. Тя, ако някъде по света, то е най-лошите неща. Най-лошите неща е приятелката му и той. Те двамата са най-лошите неща. Ако чуеш, примерно, някаква несправедливост, някакво малко момченце се родило, има тумор в главата, главата му е 6 пъти по-голяма от тялото, главата му е примерно колко вратата и е такива неща, има тумори, разширени вени на главата и косопат, примерно още от новородено, това са те двамата, да знаеш, че това са то хакера Шиван и е тая Шиваната кура, приятелката му. Това са те. Ще Ако умра. някога чуеш всичките Умирам. негърчета, където примерно е така, лоши неща, само гадни, черни вести, е така, по новините е имало земетресение, това са те. Има в Африка, има глад, мизерия, няма вода, няма лекарства, няма нищо, това са те. Това са тия двамата немците, бокуците, Шибания хакер и Шибаната му куренска приятелка, където си счукава не с цяла Германия, а с цялата икономика и с цяла Европа, с всичките европейци и с всичките азиаци, с всичките континенти си счукава шибания буклук. Майката шиева на тази гадна шибана пача, мръсен червей и шуткачо. Ще разбия нещо, човек. Канти, ще отида там и ще ги избият всичките буклуци. Най-лошото им пожелавам на тия букуци. Има черни дупки, има черни букуци, всичко има е така. Най-лошите неща, най-лошите неща, брато. Ти си луд. Планети, джуджета, черни дупки и е такива неща, брато. Това са те. Това са те. Нямам думи, аз не мога. Сигурно не, няма да ми стигне речник. Не, всъщност ще ми стигне много речник, аз мога да ги псувам много. Много ще ги псувам тия шимела майка. Какъв е той? Кой ме е по-къв, Ти че го си блокирам? побъркан. Не, не съм побъркан. Те са побъркани, шимела майката. Той е побъркан. Той е с хак, бе, брато. Кво аз съм побъркан? Ти адекватен ли си? Има 2000 часа. Шибаната му приятелка има 2000 часа на Call of Duty, брато. Разбираш ли? И 1500 часа на CS. И нищо не мога да кажа. Просто нищо не мога да кажа. Сигурно цъка много жена му. Но той е хакер.